О, здрасти! Здравейте! Много готина кое имате? Бачка и здраво и ти ще имаш като моите. Айде, Наце, избери си колкото и каквото искаш от Дарис. Ти си. Това е страхотно. Искам го. И двете. Веднага. Благодаря. И ескадрилките. Готова съм. Ао, и тия чехли. Да, с чантата. Много добре. Браво. Колко? 1780. Трябваше да ги закръглиш на 1,8. Извинявам се. Наличността ви е недостатъчна. Боже, аз ли бе? Как аз ще остана без пари? Това не е истина. Няма. Чакай малко, сега ще оправим. Стой. Ало, тати, здрасти, да. Да, аз ти взех колата. След малко ще я върна. Абе, чакай, може ли да ми изпратиш малко парички, че тук трябва да платя едно нещо, пак нямаме човек. Моля се. Не може. Моля се, бе. Добре, айде, ще питам мама. Ало, здрасти, маме. Абе, извинявай, удобно ли е да ми изпратиш малко парички, че тук трябва да платя нещо, бе, пък не ми достигат. Да. Маме, много ти благодаря. Супер, мерси, айде. Сега ще оправим, бе, няма проблеми.